Ей, Дани пак ще ги разбие. Ей, ясно. Ей, Дани пак ще ги разбие. Ей, ако трябва ще ги бие. Ако трябва ще ги мами, ако трябва ще ги бие. Дани пак ще ги разбие, ще ги бие, ще ги мачка и ще ги трафалзмира. Шматка и сипана, травмира си за цял живот. Отворих ти раната, тежка, кървяща, а твоята е спяща. Няма какво да стане, защото аз съм тук, а ти си глад, директно за букулка. Така влезе. Ти си чувал картофи? Размятам те натам насам. Така влезе. Смятам като стана, ти да си мълчиш. Когато отговоря, пак да си мълчиш. Аз като стана, ти ще сядаш. Ти ще сядаш или гориш. Разбери ме, пергиш.